barro sijam tu ko momenti, nanesa tu te ko celo kontinenti. Ajde care, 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 ajde care, ci po pare. Nai barro sijam tu ko momenti, nanesa tu te ko celo kontinenti. Ajde care, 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 ajde care, ci po pare. Парите ти пари, колите. За Дон Банди специално. Лескере паре, паре, лескере ворна, ворна, лескере гера, гера, само са себе, делен дела. Айде, темпо, колеги, темпо. Колегата певеца. Само за Дон Клапи и компанията. Само за Видео Лазър специално. И така, Видео Лазър, само за вас от Дон Папи. Русия, глупко момент. Една зелена банкнота от Дон Папи за Видео Лазър. Айде, царе, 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 айде, царе, чифо паре. Найма Русия, глупко моменти, нанеса туде до цело континенти. Айде, царе, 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 айде, царе, чифо баре. Алеле тей, келе лада тей, алеле тей, о барвало тей. Алеле тей, келе лада тей, алеле тей, келе лада, раде ди де де. За Дон Папи, къщата ти къща, паритница пари. И поздравявам всички гости! Защото дарява, а не му връщат парите много хора. Ама той пак уважава. И пак си има пари. Яша Дон Папи! Sian tu commenti, la mia salute, lo cielo continenti. Aide papi, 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 aide zare, ci copane. Noi vanno sian tu commenti, la mia salute, lo cielo continenti. Aide papi, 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 aide papi, ci copane. Ти казва така, хората даряват по 200 лева, а той 200 лева даде на музикантите. Къщата ти къща, парите са пари, колите ти коли, най-барвало си ти. Къщата ти къща, парите. С къщите зад на Панега и апартаментите в София!